Здравейте, водители на силата! Вторият и може би последният трейлър за първия игрален сериал за сагата Мандалорианецът дойде. Както предишния, и този не е много дълъг и виждаме неща, които и преди са ни показвали. Преди това ще си кажа мнението за него, без да го анализирам и ще говоря за други неща, свързани с сериала. Мандалорианецът е нещо, което съм очаквал да видя от много време. Най-вече преди това, че сигурно няма да видим джедаи, сити и лазерни мечове, а ще повече фокусирам върху ловци на глави. И също това, което е останало от империята. Това е нещо, което съвсем не го виждаме в сагата, но за мен е невероятно интересна част от нея. Сцените в кантината в епизод 4 са ни от любимите ми и определено се радвам да разберем повече за съществата, които ги посещават. Много ми харесва, че за сега сме видели и огромен брой същества, но със сигурност в шоуто ще има и повече. Също не бих искал да виждаме стари герои. Както всеки нов сериал или филм от сагата, той трябва да е за нови герои. Може някой просто да спомене Лея, Хан или Люк, но не желая повече от това. Възможно е по време на сериала да разберем дори какво е станало с Боба Фет, тъй като виждаме някаква пустинна планета, която може да е Татуин. Но пак не искам той да има някаква особена роля. Времето на сериала също е добро. 5 години след свалянето на тираничен режим и така можем да видим как галактиката е отвърнала на това. Разбира се, следата на Галактическата империя все още има и дори някои са останали и може би са изградили собствени малки империи. Трейлърът и всичко, което сме видели до сега, изглежда невероятно. Кадрите са добре измислени и малкото, което сме видяли от екшена, изглежда, че е добре заснет. Визуалните ефекти също са впечатляващи и предполагам, че този сериал има огромен бюджет. Харесва ми, че има повече истински същества в истински костюми и истински снимачни площадки, вместо зелен или син екран. Главният ни герой, игран от Педро Паскал, за сега е голяма мистерия. Това, което знаем, е, че му е предложена мисия, може би от героя на Вернер Херцог, която е необичайна за него. Предполагам, че ще видим как изглежда под шлема, защото мисля, че точно това виждаме в този трейлър. Може би шлема го използва като щит, за да прикрие някакъв вътрешен конфликт като Кайло Рен. Възможно е дори той самия да не се приема за мандалорианец без тази броня. Предполагам също, че тази жена е също от предишния трейлър и може би те ще бъдат спасени от мандалорианца. Бронята му изглежда, че получава някакви апгрейди по време на сериала. Може би това ще е благодарение на печалби от успешни мисии. Дори виждаме, че има джетпак в един от кадрите. Но не това най-много ми е изненадало в тази сцена, а това, че той е закачен за някакъв тайфайтер, който го дърпа във въздуха. Това не съм го виждал и ми е интересно как се стигнал до тук. В превозното средство е Мов Гидеон, играл Джан Карло Еспозито. Изглежда, че преди той е бил част от Галактическата империя и сега заедно с някои щуроваци на смъртта, сигурно се опитва да върне бившия режим поне в една част на галактиката. Възможно е дори още да си мисли, че империята е на власт, което не е лоша идея. Интересно ми е как той и главни герои са си пресекли пътищата. Джан Каро Еспозито се справя невероятно в обувките на сатаната и няма търпение да видя какво ще направи в сериала. В няколко кадри виждаме някакво дете, заедно с което виждаме B2 боен дроид и HMP дроидски боен кораб. Възможно е някой да използва тази технология, но по това време тя трябва да е доста стара. Може би това дете е мандалорианец преди да навлече бронята. Възможно е в тази атака да загуби родителите си и някой мандалорианец да го спаси. И така да го вдъхнови и той да стане такъв. Но някой да използва тези стари технологии е напълно възможно. Интересно ми е да видя как са контролирани, ако е така. Разбрахме и колко епизода ще има сериала. Те ще са 8 и между повечето ще има разлика от 7 дни, а между някои 3, 5 или 7. Като започнем от първи епизод на 12 ноември и последния е на 27 декември. Онлайн стриминг платформата Disney Plus сигурно ще дойде в края на другата година в България, така че ще се намерят други начини да се гледа сериала. Няма търпение да гледам Мандалорианца. Радвам се, че ще получим история за тази част от галактиката в този период на историята й. Трейлерите наистина успяха да ми хванат вниманието с невероятно заснетите кадри, екшън сцените и визуалните ефекти. Сега остава само историята да е на това ниво. Това сигурно ще е последното видео за сериала преди да гледам първи епизод. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.